Как обаче може да се докаже, че един мач е бил нагласен? Да. Това е доста сложно. Уговорки се правят с малките клубове. Малки с малки, ти ми дай, пък до година аз ще ти дам, за да остана, респективно големи с малки. Примерно скачаш на лески, ако им вземеш еди колко си точки, получаваш еди колко си пари, респективно еди кой си пък ще ти даде матча, за да получиш съответно точките, или пък даваш ми този матч, пък еди кой си ще даде матча. Ние в такива носители не участваме. Аз мисля, че за назидание трябва да бъдат ударени няколко така фигури, всички знаем горе-долу какъв е кръга на хората, които с това се занимават и... Какъв е този кръг? Очертайте го горе-долу. Сега от мен няма да го чуете, аз не съм от знаещите... Футболни среди ли са тези кръгове? Президенти на футболни отбори ли? И хора гравитиращи около футбола. Вижте, има една... Как ви кажем, една прослойка, която е много паразитна, която се намира между професионалните футболисти и треньори и от друга страна президенти, собственици и директори, които управляват клубовете, носят отговорност, дават пари, осигуряват финансиране и така нататък. Това е плеядата от менеджери, ходатаи, уреждачи, които примерно могат да водят диалог с еди кой си съдия за нещо си, предполагам могат да водят диалог с определен кръг играчи в даден отбор за нещо си. Разбирате за какво. Има ли според вас отбори в България, които се издържат само по този начин? Чак само, но за доста отбори това е един приличен доход. Допълнителен. С който си подпомагат оцеляването. Или най-малко президенти си помагат, за да могат да плащат всички тия заплати, разходи, данъци и така нататък. В А група включително отбор? Предполагам да. Не предполагам, убеден съм. Случвало ли се вие като собственик да си правите някакво собствено разследване, така да го наречем, в Левски? Случвало се... Поне два случая имаше такива. Единият беше злополучният матч срещу ЦСКА, който беше Казанската афера. И втория път беше злополучната загуба на Левски от Спортинг с 5-0 2009. В края на септември, мисля. Състава, но и тези, които го бяха подготвили, заложиха и на победата и я постигнаха. Да ви върна на втория матч за Спортинг. Там какво установихте? Там установих много висока норма на печалба в един така специализиран залог в IFAB. Тоест загуба на Левски с 5 и повече гола. Коефициента беше 1:30. И опитах се, получих неофициално информация, за жалост не можах да я получа официално. Аз няма как да я получа, защото не съм длъжностно лице.
от правораздаването, наистина се оказа, че има залози и на този особен залог с коефициент 1:30. Кой е направил залога? Очевидно хора, свързани с наши футболисти или конкретен футболист. Няма да назоваваме името, но вие се досещате всички за какво става дума.